Здравейте! В това видео ще ви покажа плетка с релеф подобен на плата шевиот. Характерна е с ребристата си диагонална шарка. Схемата е от две бримки и един ред. Двустранна е. Стегната е и структурата й я прави неподатлива на разтягане. На тази мостра е изплетена с вълнена прежда 50% вълна. А тук ви показвам от преждата Bamboo Fine. Много добре стяга памучната плетка, така че да не се размъква. И има много красива структура. Както казах, плетката има две бримки. Първата бримка влизаме на долния ред, изваждаме една, основната бримка сваляме. Следващите две плетем лицево за задната стена. Това е цялата схема. Изваждаме бримка, сваляме, две заедно. Изваждаме бримка, сваляме, две заедно. Плетем само лицево. Сваждаме бримка, сваляме, две заедно. Изваждаме бримка, сваляме, две заедно. На втория ред продължаваме да плетем по същия начин. Изваждаме от долния ред една бримка, сваляме, две заедно. Изваждаме, сваляме, две заедно. Изваждаме, сваляме, две заедно. В резултат с този единствен ред и две лесни бримки получихме тази красива плетка с диагонални ребра, която става за шал, за шапка, за детски отделца, за пуловери, за жилетки особено, за дрехи. Плетените дрехи от нея ще бъдат достатъчно еластични, за да са удобни за носене, но и достатъчно неразтегливи, за да не се размъкват. Горещо ви я препоръчвам. Никъде няма да я срещнете в нета. Тя е съвсем нова. А тук виждате и лятното й приложение. Идеална е и за летни потничета, блузки, леки жилетки, наметки. Абсолютно еднаква от двете страни. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!